фишинг маняци. Честита нова година от нас. Днеска е 3 януари и смятаме да открием риболова за новата 21-а година. Ето ти удоси. Помахай на хората. Да, той върши работа в момента, надува лодката. Ето как я надуваме между другото, защото имахме въпроси как се надува лодката. Ето колко е лесно. Е, там е вкарана помпичката в 12 волтови изход на колата и се надува с лекота. Още взето, после ще им другата помпа и тя ще донадуе. Но няма такива красни изпълнения, отдавна ги няма. Мястото е язовир малко шарпо. Какво да кажа, аз на този язовир, знаете, за този язовир, знаете, идвали сме доста често, много често има и капо на него. Не е като преди време. Тук по принцип имаше много риба, но сега не е така. Както виждате, доста е паднало нивото. Аз толкова празен лично не съм го виждал язовира. Но да, както всеки един български по-щучеви язовири са паднали нивата им, така и този е паднал. Днеска ще търсим штука. Определено, защото това е по принцип в момента се очертава като един от най-штукарските язовири. Ще търсим штука и костури бяла риба ще бъде бонус. Ще ги търсим на силикони. Така наречения джиг риболов. И така, 3 януари. Времето горе-долу пива, въпреки че трябва да слагам костюма за студено, защото духа си ветрец. Неприятен ветрец, но какво да правим? Това са рисковете на хобито. И така, приятели, отиваме да заредим целия багаж, бойното снаряжение и влизаме вътре да търсим штука. Така, приятели, сега пробвахме джига. Нещо не върво и работата. Уж имахме информация от вчера. Зелени примамки, а те до вече на блесна хвърля дори. Чуса. Ще местим обаче мястото и докато преместим мястото, смятаме и да попробваме да потролим малко. Да видим, защото гледаме водата още 8 градуса и половина и може да направим някой тролинг, евентуално. Той ги видял по 6 метър, рибите, нали така? 4-5, 6 метър, 4-5, ще ги пробваме. И ти какви са тия воблери, бе? Чакай, чакай, тук виждам някакви нови воблери. Ми хванаха окото. А? Ти какви са тия воблери, бе? Ех, гледай го нашия. То това голям бомбон, бе. Супер са. Гей, страхотни. Това сте за доспад воблерите. Да, добре. Има тук някой друга... Кво е това? Кастмастер. Блесни. Та така, иначе пробвахме зелени, по-малки гои, по-големи гои, няма удар. Тук в този залив няма смисъл да седим си губим времето, продължаваме нататък. А? А? Откачи ли се? Удар? Ударите, да. Първи удар на тролинг. Видяхме ги на сонара. Се чуем сега да завъртим ли? Или нещо клон... Не, не, риба е. Риба е. Риба. О, идва. Ето е. Штучка. А? Штуче. Айде. Значи пробата ми беше успешна. Чиху е въпнал. Пробата ми беше успешна. И ех, какви зъбки има.
Дай клещи. Имаме ли клещи? Айде, сифтето за 2021 година. Ех, отвори си устата. Ето. Ей, го воблера, салмото. 6 см бияч. Винаги съм знал, че са биячи. Ето е штучката. Малка штучка. Е? Айде, пускаме това обратно. Това е на джик, не дава, обаче ги видяхме, че се разхождат рибите. Отново тролинга спасява положението. Айде. Този път си знаехме, че може да има тролинг. По-подготвени сме. Не че за силикони не сме подготвени, но почти цяла сутрин настояхме, нямаше едно калване. Видяхме ги пак, че се разхождат по сонара и тролинга не напредава. Естествено. Супер! Айде, сефтето дано така да върви 2021 година. Сега да покажем някой друг щукарски воблер за това време на годината. Какво си носим ние в кутиите? Без това в момента дебнем, така че да покажем сега. Е тия. Това е Tile Dancer. Абсолютно штукарски, червени куки, червена човка. Плитки на рапава, Tile Dancer само. Същото изпълнение на воблер, това е 7 см. Пак штукарско, само че това е по-дълбоко. Значи преди малко Теодоси го беше сложил неговото изпълнение. Моля? Не, плитке е този с малката човка, или таз? Де таз? Плитке с червената човка е бяло. Ма та теб ти гази 6,8. Мисля, че този ти гази 6,8. Не. Извади го. По принцип този трябва да е който гази 6,8. Преди малко този го карах и гази се 4,5. Добре. Само му, това не му знае името, забравих му името. Булхет ли беше, какво беше, не е Булхет. Или Мино по-големия. Не знам, штукарски воблер. Двуделно рапала, глупости. Двуделно само фриски. Добре, не. Същия е. Беле. Ето. Не, не, беле, беле е дълбокия, да, ето го. Беле е дълбок. И то стигаеш 6,5. 3,5. А, 3,5. Не, защото по-рано беше сложил тази рапава и ти гаеш 6,8. Да, само че. Да. Само че карах съвсем друга рапава. Само му екзекутор. А то това е диптел. Да, диптел денсър. Това е тайл денсър, това е диптел денсър. Таз гази 6,8 на малък канап. На 40 метра това гази, другия 4, 3,5, 4. Само екзекутор седмица гази на тънък канап 4,50. Пак штукарски воблер. Това е вече изгъзица, само минол, много е малък. За всеки случай го има за повърхностни риби. Другото само. Само хорнет. 4,5 петица ли е това? Колко е? 4,5 може. Гази пак 4,5 на тъна кама, кана 5. Ако го пусна ти повече, 5,5 ще гази. Това е Дам FZ, пак штукарски. Бяла риба много на него също дава. И много сом. И много сом, да. Лови сомчета Дам FZ, но малкият е FZ. Това вече гази на тъна кана 6,5-7 метра. Спокойно ги гази. Какво друго да покажем? От тази страна пак обикновено салмотата в това време на годината много дават. Ето ги пак хорнети, два различни. Това е 3D кранк, страхотен е, обаче
там трябва дълбоко, защото на тънкия канап ще гази 10 метра, 9,5-10. Теодоската има няколко интересни, тук ли е горите? Тук ли са? Има няколко интересни, които са за това време също. А, е, това е много хубаво само, не знам, що не го е сложило за GoPro. Супер е направо. Ето Голди. Това Голди, последния път на порой. Късахме 4,5 метра, трябва да дигаме въриците. Дигаме. Щото ще... Вече скъсахме едно само преди малко. И няма ли да продължаваме напред да тролим? Аз направиш на вие докато говоря, защото не мога да си гледам и въриците. Ето го другото само пак. Сега ето имахме риба на него. Само хорнет, шестица. Гази 6 метра ще ги хване на 40 метра. Може и 6,5. Зависи там, ще го пускате по-късно. Зависи от рибите къде са и зависи дълбочината. Че така, горитата страхотни воблери. Общо взето, рапали, горита. Е това нещо. Това е параван. Параван ли се нарича? Елино параван. Това нещо е супер, когато искате да свалите още надолу малки воблери и въобще воблери, които газят по-малко, взимате, искате да ги свалите надолу, защото рибици ги дават надолу. Това е 45 грама, е по този начин. Слага се на... Що не? Ето го. Слагате го това нещо на флуорокарбона, някъде колко метър и половина, два ли? На влакното? Не. Колко? Иначе реже влакното. Иначе реже влакното. Ами да, и аз така съм го ползвал на флуорокарбон, зависи колко. Трябва да имате флуорокарбон. Защото един метър слагате на флуорокарбона преди воблера и по този начин сваля воблера 5 метра. Воблера, ако гази примерно 3 и отива на 8 метра. Има различни големини, тежини по-скоро. Това е 45 грама, това е 70 грама, това сваля на 6,5 сигурно, 7. Голяма хитринка е, особено за зимно време, когато искате да си свалите надолу при мамката по най-лесния начин, нямате даунрингер. За доспад са много добре. За доспад теодоси, лови пастървите с тях, когато са надълбоко. А пък воблерите са малки, съответно те гадят сигурно 1 метър, той ги сваля на 6 и хваща пастърви. Надяваме се 2021 година да направим най-накрая едно доспадско видео с пастърви. Важното е да има пастърви, да. Та така. Другите кутии има, воблери много сме си докарали, подготвени сме с воблери повече. И така, за воблерите това е положението. Продължаваме в момента. Ще влизаме в различните заливи, ще я търсим, ако намерим някоя друга риба, супер, много ще се изкефим. Да. Ето теодоси. Теодоси на дъжд, на изпроводяк. А? Откачи са. Приятели, заваля. Тук някакви страхотни удари ми и двамата. Теодоси една риба му се закачи, обаче не можа да я извади от качеса. Аз имах поне, не знам, 10 ударчета, обаче не мога да се уловят. Не мога да се уловят. Заваля. Има дъжд. И се насочваме към колата. Не знам какви бяха тия удари, какво беше това нещо. Бели, на бели риби си бяха удари. Но много, поне десетина. Обаче не се хващат. Много интересно, такова нещо отдавна не ми се е случвало. Тедо също нямаше късмет да извади рибата, която му удари.
И така. Малко шарковско полукапо. Януари месец. Еми, това е. Малко шарковско капо за едно новогодишно капо. Почти успяваме да го направим. Една риба е извадена, Теодоси имаше един много хубав удар. Има го сниман, обаче не можа да го извади. И така, дъжда си вали, както виждате. Не много стая да си направим още няколко часа кефа. Бяхме си забравили палатката за лодката. Може би с нея щяхме да направим по-добър риболов. Обаче това е. Тролени отново. Колегите на джик почти нищо нямаше изкарано. Друг колега с нас, приятел, който беше с друга лодка, направи той няколко риби на тролинг. Щуки, естествено, както ви казах в началото, това се очертава мега щукарски язовир. И така, да се абонирате за канала, да следите нашите капучинота и успешни улови, въобще всичко. Да има от всичко.